Добър ден. Аз съм Славчо Беев. Знаете ли, сега ще ви кажа, бил съм баскетболист, бил съм художник, бил съм какъв ли не съм, но най-вече съм артист по държавна сценична театър. И за това ви каня на 20-ти този месец, октомври, от 20.30 часа в сградата на Сатиричния театър и по-точно вижте къде е.